Хоризонт. Здравейте! В първите часове на новия ден вие сте с нощния блок на програма Хоризонт. За вас до 3 часа ще бъдат звукорежисьорите Иво Гълъбов и Слав Бистрев, музикалният редактор Русица Кавалджиева, аз съм Пламена Бачийска. Каним ви да останете с нас и с предаването Нощен Хоризонт. Минаваш през смех, като вятър.
сте с Нощен хоризонт, минути за темите в предаването. Да се върнеш от чужбина и да се посветиш на страната си. С създателя на образователната платформа Уча.се Дарин Маджаров ще говорим в студиото. Как учениците приемат Уча.се ще ни каже 11-годишната Деяна Минева, която е в 5-ти клас. Какво сайтът помага на учителите, ще научим от Цветана Трифонова, учител по български език и литература в Мездра. Използвате ли интернет при подготовката за училище? Отговорите от анкетата на Румен Скрински, стажант в Нощен хоризонт. Два български филма с премиера на София Филм Фест ще чуете. Интервюто с режисьора Константин Буров за дебютния му филм «Отрова за мишки». Ще ви срещна и с режисьора Джеки Стоев, който ще сподели подробности от документалния си филм «Хляб и зрелища». Какви са темите от днешните вестници, ще научите сега, а след 2 часа ще ви представим подробностите заедно с Румен Скрински. Водещото заглавие за вестник Монитор. Книжка на 16, но караш с придружител. В подзаглавието четем. Пишат изцяло нов закон за движение по пътищата през април. Христо Милево, селото на богатите, това четем на първа страница на вестник 24 часа. Новинар. Крим като тенчера под налягане без клапан. Изданието допълва. Русия призна правото на мирни протести в Украина. Основната тема за вестник Труд е следят с гривни 180 осъдени. В подзаглавието мярката е за затворници, пуснати на свобода предсрочно, но под пробационен надзор. Строим 8 завода, пише Стандарт и допълва, ще правим авточасти и медицинска техника. Вестник сега акцентира върху друго. Специален фонд ще раздава жилища за роми и социално слаби. Преса, водещата тема. Строежът на Хемос започва през 2016. Надеждите са магистралата да съживи северната част на страната. Това са някои от водещите теми в днешните печатни издания. Още след 2 часа вие сте с Нощен хоризонт. Останете с нас. Бяла лунна вече, нереален земе свят. Сам съм, а до мен моят спомен. Странна сянка.
Вие сте с Нощен хоризонт. Срещата ни днес е с Дарин Маджаров, създател на образователната платформа Уча.се. Той е получил бакалавърска и магистърска степен по електроника и компютърни науки в Бремен, Германия. По-късно е докторант в Белгия, но изведнъж се връща в България. Какво го връща в родината, ще научим сега. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Мислихте ли, като тръгвахте за чужбина, да се върнете в България? Аз си обичам много България и още от първия момент, когато тръгвах за чужбина, тогава пътувахме с автобус. Още в автобуса знаех, че някога ще си дойда в България, защото винаги съм искал да се върна тук и да правя нещо смислено. Колко години бяхте в чужбина? 6 години бях там. 5 години бакалавър, магистратура, след това започнах докторантура. Но тъй като започнах да развивам сайта Уча се, за който ще си говорим, тогава прекъснах и си дойдох в България. Прекъснахте, т.е. спряхте докторската си прекъснах степен. Прекъснах, там нещата изглеждаха много добре. Бях в университет, който е в топ 50 на Европа. Всичко подсигурено, много хубава заплата, спокоен живот, много добро бъдеще, но започнах да развивам Уча се и той, както се казвам, изпечели от всякъде сърцето. Видях, че помага на много хора и се дойдох в България, за да го доразвием, да направим екип и така. Премислихте ли там, тогава, в Белгия, това свое решение? Споделихте ли го с някой от вашите преподаватели, колеги? Каква беше реакцията? В начало започна много интересно. Първите видеа ги правих специално за сестра ми. Тя беше тогава в 11-ти клас в България и преди това ми се обаждаше и ме питаше за някои неща. Отличничка, но ме питаше на вид такива основни неща. И аз си ги обяснявам и тя ми казва, разбрах ги. Но след една седмица ми се обажда и ме пита същите неща. Забравила е нещо. И аз си казах, добре, като ще ме питаш отново същите неща, ще ти ги записвам на видеа и да си ги гледаш отново. И тя така ги показа на нейните съученици, на учителите в училище и те казаха, много са хубави, много ни помагат. И тогава видях, че наистина има хляб в това нещо и започнах да правя и още, и още. И така, от едно училище хората започнаха да си говорят за него. Направих един сайт много набързо, много елементарен и хората от цялата страна започнаха да го посещават. Преди да започнете създаването на платформата за обучение, имахте ли някакъв опит в тази област? Нещо подобно правили ли сте? Преди това, докато бях в Германия, ми бяха поканили в една фирма и там правихме видеоуроци, но на английски. И аз бях отговорник за 4-5 човека, с които правихме видеа по физика. Така че там натрупах доста опит, видях какво работи, какво не работи, какво се харесва от хората и го прилагам сега. И именно затова се получават много добре нещата. Кажете сега какво представлява самия сайт. Това са видеоуроци за обучение. Сайта е една платформа с видеоуроци по всеки един предмет, всеки един клас, като следват точно изискванията на Министерството на образованието. Това са видеоуроци, кратички, 10 минутки, и в тях се съдържа всичко, което учениците трябва да знаят и върху което ги изпитват. На езика на учениците са разказани, много са забавни, те самите се забавляват докато ги гледат. И така, сега на сайта има 77% от цялото съдържание в училище, което се изучава. И много скоро ще го завършим. 77% това е доста голям обем. За колко време успяхте да го реализирате? За 2 години. В момента имаме над 2600 видеоурока, които само за 2 години са изгледани над 6 милиона пъти. И това без нито една стотинка реклама да сме инвестирали в реклама, просто хората си го намираха и го предаваха от уста на уста. Избраха го 2 пъти за образователен сайт на годината и още доста награди, което ни показва, че сме на правилен път. Нека сега да чуем какво мисли едно 11-годишно дете, което е в 5-ти клас, за сайта за обучение Уча.се. Ще чуем Деяна Минева, кога и как е научила за сайта. Моите приятели ми казаха, че има хубав сайт, който обяснява добре уроците, и понеже аз не разбирах някои неща и тогава се заребих така по този сайт. Кога ви казаха? Може би преди около 5-6 месеца.
И какво научихте вие от сайта? Към кои предмети се ориентирате и търсите информация? Ми научих доста неща от този сайт, но аз главно се ориентирам към български език, защото в момента учим доста трудни неща и госпожата няма доста време да ни обясни всичко и този сайт доста им помага. Как е организиран сайта? Удобно ли е за ученика? Бързо ли може да намери темата, да открие урока? Според мен този сайт е организиран много добре. Дори малко дете много добре ще може да се ориентира, защото там са дадени предметите и класовете. Няма за това да се обърка дете, а е много достъпно. Кое прави възможно бързото усвояване на материята? Бързо се усвояват уроците, защото те са по-забавни, с картинки, децата ги разбират по-лесно и им е по-забавно да се учат. Редовно ли се обръщате към сайта, когато се подготвяте за училище? Да, редовно ходя в този сайт, защото госпожите в нашето училище по принцип нямат това време да ни обясняват подробности нещата. Ми е по-лесно да си науча и уроците. Само по български ли търсите информация или по някои от другите предмети? Не само по български. По принцип влизам по-често там, но влизам също и по история, география и по другите там предмети за пети клас. Защо е лесно за усвояване? Заради това, че уроците са обяснени допълнително или има повече илюстративни материали? Кое е онова, което позволява на ученика бързо да схване материята? Един ученик усвоява по-бързо урока, защото е представен по-по-детски и главно забавно им е, докато в училище учителите, когато обясняват, и те им става скучно на децата. Какво друго искате да кажете за сайта? Този сайт уча се, много ми харесва. Както още го открих този сайт, много ми стана забавно и понеже не са само уроци, но има и упражнения да се преговори това, което си научил. И ми харесва също, че там може да си сложиш коментар, като да изразиш твоето мнение, харесало ли ти е, разбрал ли си урока, може да зададеш въпрос. И по много причини. Много ми харесва този сайт. Споделяте ли за този сайт с други ваши приятели? Все повече мои приятели започват да се регистрират, да влизат, да гледат повече уроци, да разбират повече уроците и да получават по-големи оценки. Продължаваме с Дарин Маджаров, създател на платформата за обучение Уча.се. Как стават уроците забавни? Забавни стават като... По принцип един урок се прави така. Ние следваме точно изискванията на Министерството на образованието. Там ясно е описано какво трябва да се знае от даден урок. И тогава, на база на тия изисквания, вече ние мислим интересни, забавни начини, които да развеселяват децата с интересни картинки, да им демонстрираме всички тия факти, които трябва да ги научат. И те покрай забавата ги научават. Идват в сайта с желание, а не с такова, ох, сега трябва да учат. Те идват, защото знаят, че ще се забавляват, докато учат, им е интересно. Казвате, ние премисляме какво трябва да се напише, да се каже. Кои сте вие? Преди 2 години бях едно момче с една идея. Сега сме вече 36 души екип. Много бързо се разраснахме поради големия интерес. В екипа сме една много интересна комбинация от по-млади хора, които сме по-близо до учениците и сме по-добре технически и работим в комбинация с опитни учители, които са с 20-30, че и повече години стаж в училище и много добре знаят какво работи и какво не работи при учениците. По-възрастните учители ни консултират, като с тях изготвяме плана за урока, те дават напъствия какво да се включи, какво да не се включи, те рецензират всичко, следят всяка една думичка и ние по-младите се справяме по-добре с по-техническите неща, анимации и така. И се получава една страхотна комбинация. Как стигнахте до учителите? По много интересен начин. Когато си дойдох от чужбина, единствената ми цел беше колкото се може по-бързо да се съберем голям екип и да работим все в по-добро темпо. И тогава си казах, няма да пускам никакви обяви за работа, просто ще хора, ще разказвам за сайта и който го чувства при сърце, той ще изяви желание и ще се включи в екипа. И така в
мога да кажа, в 100% от случаите, всеки един човек, който е от екипа, той се е свързвал с мен, говорили сме си и така, след това са продължавали. Естествено, не всеки, който е поискал, се е включил, защото просто е огромен труд, много е трудно като цяло и не на всеки се получава, но така са се включили всички. Вие сте с Нощен хоризонт. Наш гост днес е Дарин Маджаров, създател на платформата за обучение Уча.се. Ще продължим след песен. Дарин Маджаров е наш гост. Той е един млад човек, който след завършването на висшето си образование в чужбина, забележете, се връща в България и създава една уникална платформа за обучение. Тя е Уча.се. Срещате се с ученици, срещате се с учители. Кога, как, къде ги правите тези срещи? Това е страхотно, защото много ученици и учители ни канят да отидем при тях. Първо, той идва от там, че много учители вече в България ползват видеята директно в класните стаи. Влизат в часа, пускат видеята, спират, питат нещо учениците. Става много интерактивно и се получават много добре така часовете.
И много учители ни канят да отидем да представим платформата пред учениците, да кажем какво следва. Вече отидохме в някакво училище по този начин и продължаваме за напред. Страхотно е, когато видиш учениците как имат желание да се учат, искат да напредват, оценяват това, което правим. И това пък ни мотивира допълнително да ставаме все по-полезни. Пътувате и в страната, не се срещате само в София с ученици, защото ви е по-лесно. Пътуваме навсякъде, навсякъде, където ни поканят, ще отидем, стига да го сместим в графика, защото наистина е огромно удоволствие. Винаги, когато разказвам, другия човек от среща ми се иска да бъде с мен на тия срещи, за да вие колко уникално децата възприемат всичко, което правим. Как е в чужбина? Предполагам, че сте се ровили в интернет. Това е било части от обучението ви там като студента. Има ли подобни сайтове? Има ли търсене по този начин обучение? Чухте ли нещо? Научихте ли? Въпреки, че сте далеч от училище там, но все пак сте общували с ваши колеги, които са от Германия или Белгия или от други страни. Следя всички нови тенденции в целия свят и мога да кажа, че правим в момента, уча се точно по най-новите разработки в целия свят. В щатите, например, всички най-добри университети си направиха курсовете онлайн вече. Така че има бум на онлайн образованието в целия свят. Много неща се правят и ние, мога да кажа съвсем спокойно, че с уча се можем със сигурност да бъдем лидери поне на Балканите. Правим много хубави неща. Следващите стъпки са, мога да разкажа за тях, поне аз не съм ги виждал дори в световни платформи. Това, което правим с няколко думи сега, е след всяко видео ще има упражнение. И въпросите ще бъдат направени по такъв начин, че когато ученик отговори грешно някъде, самата платформа автоматично ще го връща на конкретни 23 секунди в някое от всички 3000 вида, които имаме. И по този начин платформата ще ни води през целия процес, няма да ни изоставя никъде и накрая целта е всички да сме перфектни. Там, където сбърка, вие го връщате към видеото, което дава правилния отговор на упражнението. И в конкретните 23 секунди в видео. Uh-huh. Точно това разработваме в момента. Много е амбициозно, огромен труд е. И честно казано, в световен мащаб още го няма. Колко казахте, че са видеофилмчетата? 2600 и няколко бяха преди да тръгна за тук. Може да се увеличили, защото работим постоянно. Всички колеги работят постоянно и на месец качваме над 150 нови видеоурока. Това е огромен труд, защото един урок отнема над 15 часа да се направи. Над 15 часа на няколко души, много внимателно, много отговорна работа. Какво, как го правите всъщност? Разкажете. Текста се записва предварително след това са картинките и изписването на определени дати, зависимост кой е предмета. Отначало учителите, които започват да правят урока, правят план, какво трябва да се включи в видеото. След това се визуализират нещата, рисуват се, анимират се, използват се различни програми. И след това, като визуалната част е готова, ето така както и ние си говорим сега, следим екрана, това, което е на екрана се записва и същевременно ние коментираме. Всичко се случва на живо, както се казва, записва се, след това се обработва видеото и се рецензира и се пуска. Трябва да кажа, че и факта, че отделни неща се изписват с различен цвят, всичко това насочва вниманието към ученика. Този говор, който е близък до говора на децата, начина на общуване, начина на комуникация, която имат децата по-близко до тях, това също по някакъв начин се отразява. Това каза и детето, което чухме преди малко. Уроците за кои класове са? От кой клас започвате? Целта ни е да направим всичко от 1 до 12 клас по всеки един предмет. Сега имаме от 2 до 11. Но много скоро ще ги запълним всички липсващи. Колко са посещенията на ден? На ден влизат около 15 000 души. Гледат се над 35 000 урока в момента.
началото, когато започвах, си броях всяко гледане на ден, като се изгледат 100 урока, аз се радвам. Следващия ден 120, 130 се радвам. А сега по 35 000 на ден има 160 000 регистрирани ученици, учители и родители. И това са хора, които сами са проявили желание да се учат. Никой не ги е, както се казва, привличал с реклами и така нататък. Това е страхотно. Това показва, че има много хора, които желаят да стават все по-добри. И на ден се регистрират нови 1000 души. Общуват с вас децата, имат възможност да комуникират. Разбрах, че някои са ви изпращали бележници с слабите оценки и после? Ами, имаше много случаи, в които ученик късно вечерта ми казва: утре имам контролно, искам да изкарам тройка. И аз му казвам: как тройка ще изкараш? Давай, ще ти помогнем да изкараш петица или шестица. И с няколко дни, като гледат уроците, след това имат контролно или изпитване, идват и казват: изкарах пълно 6. И аз няколко случки такива и не им вярвах в един случай. Както каза, 2-3 дни само от двойка джия ще станеш отличник. И ги карах в един момент да ми изпращат сканирани оценките. И наистина, с една-две седмици с уроците, след това нямат никакви проблеми. Става някаква пълна промяна. Много родители ни пишат, които казват, че виждат някаква наистина пълна промяна в децата си, когато се готвят с уроците. Отлични оценки и с интерес учат. Оценките са едно на ръка. Кажем, че те не са най-важното. Най-важното е, че децата започват да учат с интерес наистина. Любопитни са. Едно дете, що ме е мотивирало, няма какво да го спре. Добре, но целият урок вие успявате да вкарате в един много по-малък обем. Това не усъкътява ли нещо, не премахва ли нещо? Тоест, явно е необходимо, може би, да се види, защото е забавно, интересно, защото привлича вниманието и защото кара децата нещо да научат, но дали все пак трябва да се прочете и урока, може би? Разбира се. Препоръчваме на децата да следят в учебниците, да слушат в училище, да си записват. Има няколко канала, по които могат да се научат. Учителя разказва урока в училище. Те си водят записки. Имат учебник. Имат сега и уча се. Така че по много различни начини могат да си научат уроците. Комбинацията учебник плюс уча се, вече доказахме, че е много силна. Има ли учител, който да комуникира с децата, които влизат в платформата? Едно от най-силните неща, които правим в момента, е, че уча се не е просто сайт, а става платформа, където една голяма такава среда на ученици, които искат да знаят, да могат и си помагат един на друг. Под всяко видео могат да се задават въпроси, да се пишат коментари и или други учители помагат, или други ученици. И така всеки, който има въпрос, много лесно може да му се помогне. И така по най-лесния начин също разбираме каква е обратната връзка за всеки урок. Всички деца пишат: добър урок, тук може да стане по-добре. И така, това е страхотно. Променяте ли нещо, когато имате такива съвети? Едно от най-хубавите неща в момента, на които се радвам аз, е, че като сравнявам първия урок, който сме качили преди 2 години и сега, последните, има огромна разлика. Това ни показва, че сме се подобрили много. Слушали сме какво ни казват самите хора, постоянно ги слушаме, подобряваме всичко и така вдигаме нивото много. Това е страхотно, показва огромен напредък. С Дарин Маджаров, създател на сайта Уча.се, говорим тази нощ. Ще продължим по темата, ще говорим още за него и за мотивацията да се върне в България и за това как е в чужбина. След новините в 1 часа, останете с нас. Sai, non passa mai, lontano da te, la vita non è facile. And in the silence I stay, until I have no breath. I'll wait for you, and stay for you, if you come back.
isn't feeling you. I hope that you understand. You're mine forever. Da qui così, così il mio sentiero sarai tu. Mi porterai dentro di te se vorrai. Perché per me lo sai, sei musica dell'anima. When I'm with you Horizont. Walking down Frith Street, dawn is creeping up on me. Some girl's tears in a taxi, 5 o'clock shadows drinking coffee. So this is what it feels like. This is how it feels now. I'm finally smiling on the inside. This is what it looks like. This is how it looks from the outside. Staring in, and it's glorious. Just to laugh like us, and the world meets us in a never sky. I got nothing to hide, and we've got nothing to lose. Oh yeah.
Нощен хоризонт. На телефона е Цветана Трифонова, учител по български език и литература в основно училище Свети Кирил и Свети Методий в град Мездра. Здравейте! Здравейте! Кога и как се запознахте с сайта за обучение уча.се? Съвсем случайно попаднах на едно клипче по математика и понеже винаги съм се страхувала от този учебен предмет, даже и до днес, когато е напрегнато, сънувам, че съм на изпит по математика. Попаднах на едно такова клипче, беше по математика, така че видях, че е нещо много полезно и реших да го използвам в моята работа. С какво тази платформа за обучение ви помага в професията? За мен тази платформа е като един чист планински извор, който утолява жаждата на един дълго пътувал човек и мечтал си за вода. И народът ни има една мъдрост, че балканджия коленича само пред извор. Аз бих коленичала пред всички, които правят този сайт, защото те до голяма степен ни помагат и по някакъв начин се доближават много до днешните деца. Защото ние сме им до болка умръзнали и те така съвсем свойски и приятелски и на достъпен език им обясняват неща, които ние им обясняваме, но не по толкова достъпен и лесен начин, както го правят тези млади хора. Как използвате онова, което те предлагат в своя сайт? Понеже в нашето училище не разполага с богата такава съвременна техника, имаме две мултимедийни зали. И това е мястото, където аз водя учениците си. И в момента, в който се наложи да използвам сайта Уча се, го правя, включвайки клипчето, което отговаря на методическата ми единица за часа. И как процедирате? Показвате целия филм или спирате понякога нещо, допълнително обяснявате или децата задават въпроси? Всеки път е различно. По принцип аз запознавам децата с новата методична единица, след това пускам клипчето. Някой път ми се налага да спра, да прокоментираме примера, който дават те. Но те са изключителни хора. Толкова много примери дават. По толкова лесен и достъпен начин обясняват, че почти не се налага аз да се намесвам. Как децата възприемат уроците от уча.се? Децата са свикнали да приемат уча се с точка след уча се, като точката за тях е като че ли място да е време да поспрат, да се позамислят, че ученето не е толкова лесно. Но пък то може да бъде забавно с един сайт, с който те отдавна учат. Така че те отдавна учат с уча се. Вие ли им казахте, че съществува такъв сайт или децата знаеха и преди вас? Аз им казах, защото аз научих много рано за неговото съществуване. Те още не знаеха. И малко бяха така скептично настроени, защото те интернет използваха само за чат, за Фейсбук. Постепенно децата така лавинообразно се увеличаваха. Увеличаваше се техния брой и така се роди спонтанно идеята да се срещнем и с Дарин Маджаров. Какво е вашето впечатление? Повиши ли се успеха на децата? Какъв е ефектът от досега на децата до уча се? Значи аз нямам точна статистика, но усещам, че неща, които преди по-трудно са освоявали предишните ми випуски, сега децата го освояват с лекота. Вие, подготвяйки се за всяка следваща тема, понякога преглеждате ли онова, което има по темата в сайта Уча се? Почти винаги. Трябва да нямам време много, но почти не ми се случва да не погледна там и да не им кажа какво има, какво могат да използват. Защо според вас е полезен този сайт? Кое е онова нещо, което по някакъв начин прави урока по-различен и достъпен? Той дойде много на време,
защото в образованието имаше една такава, според мен, празнина, която бях изгубила надежда и вяра, че може да бъде запълнена по някакъв начин. И това е нещото, което усмихля и свободното им време, защото те не учат само по предмета, който им е нужен. Те търсят и друга допълнителна информация чрез него. Така че наистина е като избор, от който те черпят и пият вода, метафорично казвам. Благодаря ви. Чухме Цветана Трифонова, учител по български език и литература в основно училище Свети Кирил и Свети Методий в град Мездра. Продължаваме за възможностите за учениците да подготвят уроците по-лесно и по-качествено. Говорим днес заедно с Дарин Маджаров, създател на платформата за обучение уча.се. А доколко този сайт е полезен и за учителите, чухме сега. В нашия разговор ще се включи и Румен Скрински, стажант в Нощен хоризонт. Искам да ви попитам, разбрах, че сте се срещнали с учениците в Мездра и с госпожа Трифонова. Тя ли ви покани? Искам да ви благодаря първо за страхотните думи, които сподели. Още с нея си размихме няколко писма преди да отидем там. Тя ни покани. И още в имейлите успях да разбера колко позитивен и готин човек е. Като отидохме там и казах, да, точно така е. Тя ни покани, видяхме се, бяха се организирали страхотно в цялото училище. Децата ни чакаха с интерес, разказах им за сайта, какво предстои, радваха се, снимахме се, раздавахме подаръци. И следващите дни дори те продължиха да ни пишат и станахме приятели. Аз си зададох един въпрос, свързан с успеха на учениците. Вашето мнение за успеха на учениците и в крайна сметка проследявате ли? Това, което ме впечатли, което каза госпожа Трифонова, е, че сегашното поколение като че ли по-бързо възприема материала. От какво идва това? От това е гарантирано просто. Ако се сравним сега, ние като сме били ученици и с сегашните ученици, сегашните ученици получават огромен поток от информация постоянно. От интернет, от всякъде. Докато ние бяхме доста по-някакси ограничени от към информация. Сега те свикват на много по-високи обороти. Сегашните ученици. И според мен сегашните ученици имат възможност да станат в пъти по-добри от нас, стига да искат. Да имат подобно желание. Мотивацията за обучение е особено важна. Румен има въпрос към вас. Да, добра нощ и от мен. Аз искам да ви попитам във връзка с това, че казахте, че децата имат голям интерес по принцип към сайта. Смятате ли, че подобна инициатива, например, трябва да се превърне в политика в сферата на образованието? Смятам, да. Смятам. И смятам, защото видях колко много учители ползват сайта директно в класните стаи. И щом учителите ползват директно в класните стаи, щом хиляди ученици ползват вкъщи, смятам, че ще дойде време, в което учесе ще стане изцяло част от начините на преподаване. Смятам и по още една причина. В момента в света се правят много изследвания как да се комбинира онлайн образованието с стандартното в училище. И до 10-15 години в целия свят образованието ще се промени последния начин. Вместо децата да имат огромни домашни в училище, в къщи, те ще гледат урока, който по принцип се преподава в класната стая. Те виждат основните неща, основните факти, отиват в училище и там с учениците, с учителя правят различни проекти, играят игри, решават заедно задачи. В училище е много по-полезно да се решават задачи, защото там можеш да попиташ учителя. В къщи кого ще попиташ? Така че един вид домашното остава за училище, а научаването на основните факти ще става онлайн вкъщи. Дали нашите учители са подготвени за едно такова обучение? Вие казвате, че общувате с доста учители и те имат тази нагласа. Но ние знаем, че в нашето образование повече от 50-60% учители са на възраст над 50 години.
Ами аз се знам даже средната възраст колко е. 57 години е възрастта на средната възраст на учителите в България. Така правим сайта, че да може, както и детето каза в разговора преди малко, да може всеки човек да се оправя с него. На мен са ми се обаждали 60 годишни хора, които казват, че ползват платформата и нямат никакъв проблем с нея. Да. Тоест като ползваемо се правим възможно най-лесно, за да може всеки да се оправя. Въпросът ми е за визията ви за образованието след 10-15 години. Ще имаме ли учители, които ще могат да реагират и да правят това? Децата да си учат в къщи, а задачите, упражненията, обясненията да стават в клас? Според мен това е, ще бъде дори много по-приятно за самите учители. Аз те имат уникалната... Представете ли си колко е трудно един учител всеки ден по 5-6 часа да разказва пред деца в страхотна форма постоянно, да. И то години наред. Много учители, според мен, ще се чувстват много по-добре във формата на ментор, просто да доизясняват въпроси на децата, да правят различни проекти, различни неща да правят с тях, отколкото всеки път да рецитират едни същи неща. Да. Румен? Добре, не се ли опасявате от една чисто хипотетична посока на разсъждение? Интернет, платформите за нов начин на обучение, новите технологии, въобще екрана, не измества ли ролята на учителя? На този, който може да ти помогне, да ти посочи грешката в книжното тяло, да подчертае, ако щете, там където си избъркал, да те насочи. Напротив, даже и преди малко децата казаха, учителите няма достатъчно време да ни покажат всичко в клас. Самите учители го казват и самите ученици го казват. По този начин се освобождава, когато учениците гледат вкъщи уроците, се освобождава много повече време в училище да се правят много по-интересни и полезни неща. Самите учители, както казваш, и ти, ще могат да правят различни задачи, ще ходят с учениците много по-спокойно вече и там да се набляга на другите качества на децата, да работят в екип, да могат да представят и презентират проектите си и всички други неща, за които говорим. Дарин Маджаров, гост на предаването Нощен хоризонт. Ако имате въпроси към него, можете да позвоните на телефони 963-15-65 или 93-36-473. Има и мобилен 0889-202-207. Можете и да ни пишете на скайп Нощен хоризонт, изписан на латиница с малки букви и с лято.
Използват ли учениците интернет за подготовката на уроците и при какви случаи се обръщат към мрежата? Това е въпросът в анкетата на Румен Скрински. Търси информация, която подготвям доклади и реферати по химия. Някакви биологични данни за известни химици. Най-вече обаче търся формули и схеми на вещества, на атоми. Търсят някакви по-интерактивни методи за репрезентация. Само ако е за проект по история, по география, някакви такива неща. Ако ми трябват някакви подробности, уча и оттам. Взимам разни снимки, разни и факти, които не ги пиша в учебниците. По различни проекти, история, взимам информация от интернет, като мисля, че те книга. Трябва да си пише есета. Ами мисля да кандидатствам с история. И ми адски нужно, в интернет има адски много теми. Всякакви тестове зависи преди някакво контролно, просто проверявам дали има нещо, което мога да се подготвя. Ползвате ли интернет за домашни уроци? Не. Понякога. Не. Защо? И ние не знаем. По история, по география. Примерно по български търсиме за Данте Алигери, граф Монте Кристо. Ми да речем за Османската империя. Информация основно за уроците, допълнително. За български литература. Анализи на произведенията, автобиографията на авторите, защото ми е важно за матурите. По английски решавам матури, примерни тества. Използвам интернет главно във връзка с подготовката ми за кандидатстваните изпити по медицина, като намирам в интернет интересни схеми, свързани с анатомията на човешкото тяло, с генетиката, с произход, с развитие. Интернет е много добър помощник в тази насока за мен. Продължаваме в студиото. Говорим за интернет сайта уча.се, където имат възможност учениците да се подготвят за училище, но тези ученици, които чухме в анкетата, не са много по интернет. Тук-там някои използват интернет. Аз в интерес на истината ще споделя, че докато правих анкетата, останах с впечатлението, че много от учениците нямат, така да се каже, културата да потърсят информацията в интернет, т.е. да успеят да селектират от учебният материал, това, което им е точно необходимо, за да подготвят на следващият ден своят урок или своята домашна. И в такъв смисъл искам да ви попитам, много от учителите дават на своите ученици като лесен и бърз начин за изпитване в домашна среда или за допълнителна оценка направата на презентации, които са по традиционната платформа на, така, на PowerPoint програмата. Смятате ли обаче, че бъдещето е в видеоуроците? Бъдещето вече е тук, защото поне на мен много понякога учениците ме изненадват с уроци, които са направили, заснели като видео и ми ги изпращат на пощата и искат съвети как да стане по-добре и така. И вече на някои места предполагам, че им дават домашно вместо презентация да направят вече видео. Така, справят ли се? Справят се добре, да. По принцип да се направи ново видео е много трудно. Изглежда лесно, сядаш и започваш и записваш видео, но е много трудно. Обикновено на колегите, които се включват в екипа, им отнема поне месец работа докато навлезат в всичките неща. Така че децата имат ентусиазъм, правят неща, които са на едно основно ниво, но най-важното, че искат да го правят това нещо. Дали след време ще могат да видят своите неща на сайта? Планирате ли подобно нещо? В момента много държим на качеството и всичко, което се появява в Уча.се, е с много добро качество. Някои неща, имаме доста неща, които не сме качили на сайта, защото смятаме, че не са достатъчно интересни. Качваме единствено нещата, които са на добро ниво. И в бъдеще ще поотворим платформата, за да може и други учители и ученици да качват неща, но за момента ще завършим ние това, което сме започнали. 963-15-65 и 933-36-473 телефоните за връзка с Нощен хоризонт. Румене, имаш въпрос? Предвиждате ли в сайта да изградите по този начин платформата, казахте, за бъдеще, така че учители и ученици да могат точно в самия сайт да разработват своите видеоуроци, а не предварително на други видеопрограми и чак тогава да ги прикачват като файлове? В сайта ще бъде трудно, защото се използват като цяло доста скъпи програми и те няма как да ги вградим в сайта. Така че то като процес е доста сложно и в сайта няма как да стане.
с външни програми се правят, прави се видеото и тогава се вгражда в самата система. А как казахте, трябва да са качествени филмите? Как решавате кой филм е качествен? Тоест, вие група хора гледате това, което е направено. По какъв начин избирате най-доброто? Първо, в самото начало, всеки колега, който се включи, преминава обучение, така да го наречем. Там си споделяме всички най-важни неща, които трябва да правим, за да се получи едно видео добро. И тогава всеки колега придобива едно чувство за това, кое е добро и това, кое не е. Освен това, когато се прави всяко видео, то се преглежда от няколко рецензенти и така се гарантира първо, че няма грешки в него, такива големи грешки, и че видеото е на добро ниво. Имаме слушател, нека да го чуем. Добър вечер, здравейте. То повече е добро утро, отколко добър вечер. Много така съм изненадан приятно от вашия посетител, вашия събеседник. Приветствам неговото решение да се завърне в България, както и нашите деца и внуци. Те са също така интелектуалци. Та искам да го попитам нещо. Как в историята на учениците, които ще им се каже истината за времето, защото тук 70 години се дезинформира целият български народ. За тех Фердинанд е нещо отрицателно, нещо жестоко нещо. Според мен този човек е Долевски, понеже той проявява независимостта на България. Никой друг не е направил. Как ще поднесат истината на децата, защото те са обременени от бащи, от дедовци, от такива за нещата. Как ще кажат, че Фердинанд е той човек, който дига България на 6-то место в Европа по икономика, прави златния лев България да има в икономиката, създава, прави такива неща като Александър Невски, Стиноград. Как на децата ще се поднесе тази истина? Да, момент. Много е деликатен въпрос, много е, но много е актуален. Разбирам ви. Особено сега, кога ни предстои референдум. Да, още референдум няма, но нека сега да видим какво ще ни отговори нашия гост. Малко са... Благодаря ви, господине. Ние на първо място разчитаме, че първо министерството, като прави програмите, то ще отчете тия факти, които казвате. Ние следваме насоките на министерството, защото те са доста по-големи експерти от нас. В програмите се правят от сумати хора, които са много години в тая сфера и те ги пишат. Ние просто ги следваме. Имаме госта от Зилдов, поне така се е е записал името си на Скайп Нощен Хоризонт от Германия. Той ви поздравява вас и целия ви екип. Поздравява и нас и нашия екип. Имам въпрос към госта ви. Преди малко опитах да направя плащане, за да има достъп до всички ВДА, които ме интересуват, но системата не ми позволи, защото моята банкова карта е немска и е с по-малко символи, отколкото е нормално към в България. Да. Как по друг начин мога да направя плащане? Благодаря предварително. Сега първо аз да попитам нещо. Съвсем доскоро сайта беше безплатен, нали така? Да, само да отговорим на господина. Да. Ще го разрешим това, просто да пише на фидбек формата в УЧС и колегите, дори може би в момента ще отговорят, понеже работим и през нощта много често, да напише един имейл и веднага ще му помогнем. Добре. За плащането допреди два месеца сайта беше със свободен достъп. Сега има абонамент към всички видеа, който е много символичен. Аз на много места, като го кажа, и хората дори ми се смеят. За 10 стотинки на ден получаваш достъп до цялото съдържание над 2600 видеа. И за 10 стотинки на 10 ден? 10 стотинки на ден за месец това се получава около 3 лева, което е едно пакетче дъвки. Реално. И така, избрахме, правихме големи допитвания до самите ползватели на сайта, какво според тях няма да ги... каква сума според тях е добре да се плаща, какво според тях е нормално. И избрахме тая сума, за да може да не сме в тежест на семействата в България. Искаме да помогнем на хиляди семейства в България да образоват децата си. И ако сложим някакви големи суми, това може да е препятствие, затова избрахме да бъде доста символично.
А как ще се заплаща? Има всякакви начини. Има начини. От карти, на гише може да се плати, онлайн, с SMS, всякакви начини за удобство. Най-добре беше някъде човек 10 стотинки да отиде да мине да сложи и да продължи да работи. Добре, Румен? Казахте за тази символична сума от 10 стотинки. Предвиждате ли рекламни банери в сайта, защото така в съзнанието ми изникват много сайтове, които са изключително доброволна цел, така от млади хора, които се разработват, в които няма реклами, точно поради факта, че те желаят сайтовете им да бъдат запазени, така да се каже, имунизирани срещу по този начин търговията през тях. Първо, имахме доста запитвания за банерни реклами и аз съм честен с хората, които евентуално ще дадат парите да рекламират при нас и им казвам, че банерната реклама не е от най-ефективните неща. И за това, това е едната причина, поради която не мислим да го правим. Второ, че уча се е място да се учи. Ако стоиш и учиш и ти мигат 10 неща от всякъде, това разсейва. Искам хората да се чувстват максимално добре на сайта. Ще предложим нещо съвсем така ново за на хората, които искат да рекламират. И това е, примерно, имаш 1000 лева да рекламираш с банер. Вместо това ти един вид подаряваш достъп на самите ползватели. Когато дойде някой на сайта, той може или да си плати, или да избере да получи подарък от вас като рекламодател и с ясното съзнание кой му подарява този достъп. Това е нов вид реклама, която сега ще питаме да наложим тук в България. Имаме и още един въпрос. По-скоро кажете му да продължава така да прави видеа. Това пише Велислав. Аз често използвам този сайт и слушател на телефона. Добър вечер. Здравей, Пламена. Здравейте на гостем. Юдейската царица е, аз искам да попитам, как учите децата, наистина или в заблуди? Защото Левски е казал, ако ни трябва цар, имаме си султан. Така че този нека не намесва Симеон там и другите, защото той е антихрист. Така, добре, ясно. 963-1565, телефон за връзка с Нощен хоризонт, време за музика и ще кажа и другите телефони отново.
963-1565, 933-6473 и мобилен 0889-202-207. Можете да ни пишете и на Skype Нощен Хоризонт или да ни се обадите. Изписва се Нощен Хоризонт с малки букви на латиница с лято. И сега господин Зилдов ви благодари и изпраща знак благодаря, не само едно слънце, който ни слуша от Германия. Имаме слушател на телефона. Здравейте! Да, добра нощ, все още е нощ, не е сутрин, така че да. Продължаваме. Поздравление за госта, който сте поканили. Всяка нация трябва да се гордее с един такъв човек, който се е върнал в родината, както са правили едно време българите, които са завършили в Германия и на Запад. Междувременно сварих един компот и пуших две мивки, но слушах внимателно за качка, но впечатлен съм наистина от това, което чух, защото слушах внимателно предаването. Жалко, че не мога да ви почерпя с компот, защото това бях последните дюби и са малко, но заслужава поздравление хер Маджаров и трябва да се гордеем с него и трябва да го предложите за награда с Министерството на образованието, защото те може би няма да забележат. А, забелязаха? Надявам се. Не знам доколко Министерството забеляза, но господин Маджаров каза, че имат вече две награди. Първо да благодаря на господина. Благодаря ви много за обаждането и хубавите думи и подкрепата. Сайтът е награден два пъти. 2012 и 2013 година за най-добър образователен сайт на България с награда за обществена дейност, иновативно предприятие на годината. От Националната мрежа за децата ни наградиха за принос към дейността и развитието на децата, така че е доста, доста награди. Но най-важното е, че е в помощ на самите хора. Това ни е най-голямата награда. Благодаря ви за обаждането. Имате ли въпрос? Благодаря ви за включването. Благодаря и аз. Ние продължаваме тук и аз отново искам да се върна към един въпрос, който ви зададох в началото, като че ли не ми отговорихте точно, в друга посока някак си продължихме. Затова, когато решихте да се върнете в България, как реагираха вашите преподаватели там, в Белгия? Когато отидох в Белгия, там програмата по принцип е 4 години. А така се развиха нещата, че реших да развивам уча се и да прекъсна след първата година. Обикновено в докторантурата първата година те един вид те обучават, инвестират в теб, за да може след това да женат резултати. И след първата година беше наистина, на мен ми беше много един вид тежко, че трябва да им кажа, че се тръгвам. Неудобно. Да, един вид неудобно, да. И отивам при професора, който им беше началник и му разказвам, че искам да се пребера в България и очаквах той да ме направи на 2 стотинки. Да ми се накара, момче, ти къде ще тръгваш? А той напротив каза, естествено, че ще се пребереш, така възможност се отдава веднъж на човек в живота. И аз гледам така и не мога да повярвам. След това ми направиха тържество, изпратиха ме, подкрепиха ме и до ден днешен следят какво се случва. А ще се върнете ли? Ще продължите ли с докторантурата? Фокусирал съм се върху уча се и в момента не искам да се разсеявам с нищо друго. Един от факторите за успех в каквото и да се занимава, с каквото и да занимава човек е да е фокусиран абсолютно върху него. Ставам сутрин, мисля само за това как да ставаме все по-добри и с това лягам вечер. Имаме слушател. Добър вечер, здравейте. Добър вечер. За мен е късно след обед това време, така че не е добро утро. Сега искам да попитам нещо, господина, който е във вашето студио. Този начин на обучение и на възприемане, понеже има внучка, която с език доста сложен и труден корейски изучава, той би ли помогнал и на нея? Само не разбрах, тя на корейски учи или... Учи, да, корейски в 18-то там обучение, 9-ти клас е. Много труден, много сложен език. Ами в сайта нямаме видеа, които да обучават корейски език. Имаме английски и немски за сега.
корейския доста сложничко за сега. Но плана е да направим и други езици за напред. Руски, испански, френски, по-популярните. Дай Боже да достигнем и до, и до корейски, японски, между другото и китайски също. Много любопитно ми беше така и се записа, с много висок бал беше тази миналата година. А така, по другите предмети обаче може да ползва тая. Да, тя кой клас е? Тя е 9-ти клас и така има проблеми с математиката, така доста. Тя спи, да, но аз... Но вие ще я ориентирате към какво да погледне, да. Ама и тя мен да обучава. И аз тук с таблети. Ще я регистрирате тайно и утре за сутринта. На 73 години съм. Ако знаете колко каква радост ми създава това съприкосновение с тая техника, с това, което е живота на, нали, на младите, на такова. Аз не го казвам. Мои приятелки само стигат до тук в интереса си, само телефона да си включат, кой ги търси, да. Кой... Да. Благодаря ви много. Благодаря, можете ви, да... Всичко ви добро ви желая. Да ориентирате вашата внучка, а и вие самата можете да прегледате темата преди тя да се е върнала от училище и направо набързо да се подготви за училище. Това, което е най-важното, че бързо успяват. Как беше? Бързо, лесно, интересно? Бързо, лесно, интересно. Точно така. И това са думички, които самите хора са споделяли. Казват, аз се подготвих бързо, много лесно ми беше, интересно ми беше и затова слогана, така науча се да го кажа, един вид пак самите хора го написаха. Да. Румен има въпрос? Да, аз искам да попитам във връзка с това, че сте се обучавали в чужбина. Можете ли да направите паралел? Къде учениците използват повече интернет конкретно за обучение? В България или в Германия или Белгия, където сте били? Аз в чужбина учих в университет като студент и поглед много на техните ученици нямам, но в университета, мога да кажа, използвахме там, събужда се и още от първата лекция си постоянно, почти постоянно онлайн. Такава е културата. Такава е културата, да. И по принцип културата на съвременните хора е, когато възникне някакъв проблем, веднага да влезеш в интернет, да видиш каква информация има, да видиш какво другите хора са направили. И така че това е въпрос на култура и тя навлиза и в България. Всеки вече ползва интернет свободно, интересува се и така. Така че навлиза и в образованието. Нощен хоризонт, време за малко музика преди раздяла. Gonna find me there, oh no, I've got an open door.
За сайта «Уча се» говорим днес и за неговия млад създател Дарин Маджаров, който се завърна от чужбина и се посвети на младите хора в родината си. Мислите ли да по някакъв начин да се свържете с държавните органи, за да може това, което вие предлагате като иновативен модел на обучение, да навлезе действително в училищата? Ето, казахте, че след едни 10-15 години това може би ще бъде приоритет в образованието, но то няма да стане без нашите политици да бъдат подбутвани в посоката, в която трябва да се развива образованието. Точно така. Аз съм абсолютно убеден, че Уча се ще стане част от нормалното образование в България и след 10-15 години ще се счита за най-нормалното нещо. Всеки ще е свикнал с него. Аз съм постоянно ще влизам в разговори, даже вече съм го правил няколко пъти. В момента закона, който е сегашния закон, не позволява държавата да одобри помагало, което не е на хартия. И сега го променят закона и след това по всяка вероятност Уча се ще бъде одобрено официално онлайн помагало. Може би първото в България. Такова. Така че възможността да има конкуренция? Дай Боже! Колкото повече конкуренция има, толкова по-хубаво самите ученици. Аз изпреварих малко въпроса за държавната политика, който всъщност е едно продължение от разговора ни преди. Румен има няколко въпроса. Време сме към края вече на нашата среща. Аз да се хвана за въпроса с конкуренцията, защото сайта би се развил много позитивно, ако той предлага видеоуроци за в бъдеще, за различни извънкласни дейности, дори за студенти или пък кандидат студенти. Да. Цел ни е сега да покрием много бързо всичко, което е по стандартната програма и с голямо нетърпение чакам да започнем и извънкласните уроци, като нещата, които не се учат в училище, като личностно развитие, дори маркетинг и така нататък, всички тия важни неща. Така че действаме и в тая посока. По-специализирани предмети. Да, за кандидат студенти и сега правим. Миналата година много кандидат студенти с подготовка само в Уча се по химия влязоха с пълни шестици 6.00 в медицински университет, което по принцип е изключително трудно. Да кажем как точно се избира сайта? www.ucha.se. Да. Може и на български, чрез може Google. Може и на български, чрез Google. На първо място сме, така че няма проблем. Благодаря ви за тази среща. Приятно ми е да виждам млади хора, които се връщат от чужбина в родината и се посвещават в полза на отечеството си. Намирате реализация, прилагате своите умения в дела, които са ценни и важни за България. Успех в работата и искам да завършим с думите, които Деяна Минева каза за уча.се. Този сайт Уча се. Много ми харесва. Както още го открих този сайт, много ми стана забавно и този сайт доста им помага. Бързо се освояват уроците, защото те са по-забавни и с картинки, децата ги разбират по-лесно и ме по-забавно да се учат. Чудо. Годините летят, летят. А аз в теб се влюбвам. Още ти хубави дни, хубави нощи за теб и за мене. Щом се откриваме както преди, всяка година по същото време. Щом видя те с
блестят. Защо? То те поглеждам, вглеждам, гледам, като за първи път. Чакат ни още ти хубави дни, хубави нощи. Хоризонт.